Да го духаш, гъс! Стефан е решил да стане Стефка заради насраните ти гащи и въобще всичките ти глупости. Истината е една, че си един грозно накан гадняр. Ти оцели Тошко с ябълка. Трябваше ли? Разкарай се от нас. Или ще кажеш, ей, пръцлю с късъм. Не викай така, че ще изтроша задника от ретници. Ей, Шнорхел, аре като си толкова надъхан, да отидеш до онзи край и да скочиш от покрива на бизнес центъра Селянин Долен. Изчезни от тук нищожно леке, иначе аз лично ще разкъртя анал. Леле, копеле, ти си един озлобен чичка. Но ти си котрена разгонена кучка. Ай, яла тука. Е, стани, бе! Ще извадя медицинско. Това беше, защото настроиваш чичо емо срещу мен. Сери, че ще те... Това е заде Тошко ме свали тупаница. Ще ти удушим, ей, бухук. Дреба, мама ти, дреба. Мама ти смърда, мръсен. Ще те дигна, копале. Краката ми, ей! Русене! Остасте!